Какво е това място? Нека да правя шум. О, не, излиза лодена. Бъдете тихи. Той не може да те вижда, но може да те чува. Какво е това? Какво е? Вау, голяма бомба. Това тук е, може го наричаш вълк или куче. Куче. Здрасти, добро момче. Добро куче, Виктор. Аз ще те кръща теб, Виктор. Искаш ли един мълко за 3 емот? Не, аз обичам